Здравейте хора! Сега на този клип ще ви покажа как да си изтеглите играта Hungry Shark Evolution, в превод Hungry Shark Еволюция, но с хак. Добре, за целта ще ви трябва приложението Aptuit, то се тегли от Google. Влизате в Aptuit и пишете Hungry Shark Mod. Не само Hungry Shark, но и Hungry Shark Mod. Сега. Не е обикновената Hungry Shark като тази, но с надписа, ама тя е абсолютно една и съща. Само че тази има хак. Аз имам хака и няма да го тегля повторно, нали, че може. И така може да изтеглите хака на играта Hungry Shark. Много популярна игра и интересна. Аз без хак съм стигал до Big Daddy. Тази акула, ако сте с първата рифовата акула, не можете да видите. Тя е след първата с въпросителното. Като отключи третата акула, няма какво да ви обяснявам. Просто 100% съм сигурен, че ще успеете. Добре. Това е този клип. Довиждане.